Града Пола. Здравейте на всички! Много благодаря за прекрасната награда. Искам да кажа благодаря от сърце на моят любим екип, на близките ми. И само към целите си напред, това е само начало. В категорията за бранд аксесуари имам удоволствието да честитя статуетката на Рада Пола. Очакваш ли толкова много хора да гласуват за теб? Ми, честно казано, не. Много съм благодарна за всички, които са гласували за нас. За нас е едно прекрасно преживяване и благодаря. Брандът се развива уникално, все повече асортимент имате и в аксесуарите, и в дрехите, но какво още да очакваме от Рада Пола? Да, пълни сме с нови идеи, така че очаквайте новите колекции, нови уникални неща, които не сте виждали досега. Убедена съм, доста сте екстравагантни и ще се развихрите. Честито още веднъж и до нови срещи в ефира на Cold Fashion. Много благодарим и до скоро!